Е, това е най-якият апартамент, който наехме тази година. Ето го морето, супер близко. Ето го детето, чете книжка, имаме си двоетажно легло. Имаме си тук голяма спалня. Имаме си жена с куче и дете. Имаме си и кафе. И като затвориме вратата, после отваряме и се озоваваме на 2100 метра надморска височина. В далечината се вижда град Смолян и като пробваме отново да затвориме вратата, после отваряме и се оказва, че този път сме на язовир Голям Беглик. По старому Васил Коларов, понеже вратата пак заяжда, отваряме отново да тестваме и вече виждаме най-високото българско знаме в България. Издигащо се на 111 метров пилон в Рожен. Отваряме телепортиращата врата отново и вече сме на брега на язовир Доспат. Град Доспат е най-високопланинският град в България на 1358 метра. Когато отворим отново вратата, вече се намираме на паметника Косница на връх Средногорец, известен като Родопската шипка. Отваряме отново вратата и вече се телепортираме на място с феноменална гледка, която не се вижда всеки ден навсякъде. Имаме планини, докъдето погледа ни стига, и феноменално голям язовир. Отваряме отново вратата и вече сме в подножието на връх Снежанка на едни от най-хубавите родопски гори. След това отваряме отново и вече сме на Хайдушки поляни, където има невероятна тишина и спокойствие. След това затваряме, отваряме повторно и вече аз не знам къде се намираме. Все сме чували, че имаме феноменална природа, че много било хубаво в България, обаче човек докато не тръгне да обикаля, няма как да разбере. Затова затваряме отново вратата, отваряме повторно и пред нас се открояват Смолянските езера и Орфеевите скали в далечината. Това е Тревното езеро, място, което трябва да се посети. А иначе ето как изглежда. Тук си имаме три газови котлона, където си готвиме. Тук си имаме мивка с топла водичка. Ето тук се контролира. Това е само за бойлера, това е за печка да духа топло и за бойлер. Ето това така и не разбрахме за какво е. Имаме си тук шкафче, тук шкафче, като интересно е механизмите. След това, това е масичката, която може да стане на легло. Ето тук си вечеряме, си обядваме, без никакви проблеми, това става на легло. Ето тук отгоре е голямата спалня, супер голяма спалня. Тая капандурка се отваря за проветрение. Ето тук имаме още една с тази стълба, много е удобно за шофиране. И продължаваме насам, това е двоетажното легло, където втория етаж легло, а първият етаж легло отдолу е мазето. Фактически тук са багажите. Тук пълниме яко багажи през тази врата и през другата врата. И когато спадне, ето ни го. Имаме си топ хладилник, който поддържа много добра температура, който има дори и камера, където има LED. Тук има климатик, който е на къмпинг, вързан с ток. Имаме си душ кабина, където преди се къпех ето така и ми беше тясно. Впоследствие разбрах, че трябва да се къпа ето така. Топла водичка, тук е на мивката и туалетничка. Всичко ти е тук супер компактно. Така че това е един 5 стаен апартамент. Първа стая горе, втора стая ето тук, трета стая тук, четвърта тук. Тук това гледайте като се дръпне, затваряш. Там затваряш също и става супер блекаут. Тия пердета и те са блекаут и затваряш и петата стая ни е тука. Така че ние имаме един 5 стаен апартамент, който ни служи супер вярно. Ето тука, хоп, отваряме. Механизмите пак са интересни за майсторите. Плавно затваряне, штрак. И тука насякъде си имаме шкафчета, работи, да си държиме абсолютно всякакви неща. Топ, топ, топ къщичка. 5 стаен апартамент, който тая година ни побърка от кеф. Горещо препоръчвам на всички да пробвате. След 11 дни на морето направихме 9 дни обикаляне на Смолянския регион.